Where there's a whip, there's a way. Where there's a whip, there's a way. Бог каза: да бъде светлина. И се появи светлина. И Бог видя, че светлината е добро нещо. И Той отдели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден. И тъмнината наречена... Светлината ден и тъмнината нощ. Сега 100% Слънцето е дошло веднага. Той е създал Слънцето, за да стане така, нали? Ето вижте, тук пише настана утрен, това е ден един, това е първи ден. Това е първи ден. Няма какво да се обърка все пак. Слънцето трябва да е направено точно в същия ден.